Особена чест за нас е да приветстваме специалния ни гост, господин Тихомир Камелов от Швейцария, председател и основател на фирменна група на Търговска лига. Много смешно, много ми да ви кажа. Много пъти сме направили в България, но тази е специална. И затова имам написана реч, че се нямате, обаче мисля да не я използвам. Защото от първата секунда от слизането от колата преди 15 минути усетих едно друго отношение, което е много специално. Може би най-сериозната инвестиция, насочена към най-важното – здравето на нашите съграждани. С изграждането на тази болница, хората от региона ще имат равен достъп до качествено здравеопазване, до висшата медицина, каквато би осигурила болницата сърце и мозък. Искам да благодаря искрено и лично от сърце за всички, които имаха пръст в това начинание да бъде реалност.